Ден 18. Йоан, 18 глава. Йоан ни отвежда в нощта. Исус е арестуван. Без съпротива. Без бягство. Ученици се разпръсват. Страхът взима надмощие. Петър, който обеща вярност, се отрича. Не веднъж, а 3 пъти. Йоан ни показва как понякога човешкият страх заглушава вярата. И после Исус застава пред Пилат. Вързан, но свободен отвътре. На въпроса за истината той не спори. Тихо свидетелства с присъствието си. Йоан ни напомня, че истината не се защитава с сила, а се разкрива чрез живот. Прочети Йоан 18 глава днес и се задай въпроса. Когато се страхувам, от какво се отричам? И да напомним, лайв, 1 февруари, 18 часа, томбола за луксозната Библия и разговор за Йоан. Въпросите задайте в пинатия коментар.